Уважаеми господин началник на регионалния инспекторат по образованието, уважаеми експерти от инспектората, уважаеми колеги, ученици и гости, които дойдохте на днешната среща. Най-напред искам да обявя защо аз заставам на това место, на тази среща. Нямах намерение да присъствам на нея, защото имах възможност, по повода, по който е поканен началника, да бъда на среща. Там изложих моите аргументи, моите възражения, моите съображения, да не се преобразуват училищата, професионална гимназия по икономика и гимназията по туризъм чрез сливане. Аргументите, възраженията ми, мотивите ми не бяха взети под внимание. Споделих ги с колегите. Това са направили и в гимназията по туризъм. Това беше повод да се изпрати покана до началника на инспектората, който инициира това преобразуване, да се срещне с двата колектива, за да се изясни какво е участието на училищата по този въпрос. Аз съм пред вас, защото вчера получих заповед от господин началника на основание 147 алинея 1 точка 1 от правилника за прилагане на Закона за народната просвета и във връзка с провеждането на днешната среща, в качеството си на домакин на срещата да организирам и осигуря реда и спокойствието в залата, както и спазването на етичния тон на взаимоотношения в хода на събитието. Директора на професионална гимназия по туризъм, госпожа инженер Кръстина Чупаджийска, да ми съдейства за изпълнение на тези задължения относно участието на представители на професионална гимназия по туризъм. Това е поводът да бъда днеска и да водя тази среща. Най-напред давам думата на господин Колев, който се отзова на поканата на двата колектива. В медиите тази покана беше оповестена и това стана повод на срещата да бъдат и други заинтересовани страни. Заповядайте, господин Колев. Аз благодаря. Първо искам да благодаря за поканата, защото аз имам нужда
от един разговор, в който всички да чуят това, което на практика се е провело. Ако нямате нищо против, да седна, за да може... Очаква се да бъде продължителна среща, но да беше на класа. Сега, преди да започна, искам да предам нещо, което ми съобщи заместник министър на образованието госпожа Ваня Кастрева. Тя се обади и сподели, че е получила покана за срещата и съжалявам, че няма да може да присъства. Редно беше да го споделя с вас, така както беше коментирано с това. Аз съм на ваше разположение за всички въпроси, които имате да зададете. Предлагам с няколко думи да споделя това, което като технология е минало, въпреки че тези срещи, които проведохме с представители на двете училища, претекоха по същия начин. Така че ако нямате някакви възражения, просто нека да видим какво се е случило през последните години и какво всъщност е показало посоката да се стигне до този момент, в който се намираме. Няколко години, така като хронология, които бързо, аз се давам сметка, че сме в края на работния ден, всички сме така прекарали целия ден и искаме да отделим време за почивка, обаче достатъчно важно е всичко това, което ни е събрало, за да може да му отделим време. Ще бъда максимално лаконичен. Още с първите месеци, когато аз започнах преди няколко години работа в регионалния инспекторат по образованието, всичко това, което се е коментирало по отношение на професионална подготовка, по отношение на отношението на страната, на обществото към професионалното образование, основно заради това, че демографската криза от една страна, стопанската криза от друга страна се доведе до поражения в обществото и най-големите са в зоната на професионалното образование. В тази посока всички коментари, които се правиха, всички указания, които се даваха от Министерството на образованието и продължава линията да е същата, бяха да се търсят пътища към подобряване на качеството на професионалното образование и към неговото укрепване преди всичко. При нас периоди, в които цялата тази дейност се проявяваше, бяха периодите, през които се изготвяше и се утвърждаваше държавния план прием на местното равнище. Това означава всяка една учебна година от 1 декември до средата на февруари се извършва една дейност, в която се приемат заявките за държавен план прием. Те преминават през един технологичен ред, който завършва с разглеждане в областния съвет по заетостта и след това се представят пред една голяма комисия в Министерството на образованието, която утвърждава държавния план прием и той вече става факт такъв, какъвто е управление. Така че през първата година, 2011-2012, ние направихме в регионалния инспекторат по образованието много сериозен анализ на това какво е състоянието и какви са потребностите на професионалното образование в регион Кърджали. Много от колегите вероятно се спомнят и времето след февруари месец 2012, времето до края на април, когато се правеше един много голям анализ на цялостната мрежа от професионални училища. Анализите тогава показаха, че действително има нужда от укрепване на тази система или от нейното рационализиране. Взе се решение обаче да не се избързва с конкретни мерки по преобразуване и сливания и в такава посока да се търси рационализиране, а да се подаде ръка на всички училища, които имат нужда, за да могат те да се преборят с силната конкуренция на
училищата с общо образователно обучение и да укрепят и изградят бъдещето си. Вследствие на това решение, през кампанията по държавен план прием на следващата учебна година, края на 2012 и началото на 2013 година, на всички професионални училища беше дадено предложение да разширят спектъра от професии и специалности, по които извършват обучение, това, което пожелаят като креативност в тази посока да бъде проявено, да се изградят привлекателни професии и специалности. Получихме разбирането на общообразователното училище, нямаше абсолютно никаква реакция срещу този стремеж да бъде направено в тази зона нещо повече и то да бъде утвърдено като посоки, в които да се развива професионалното образование. На този повик откликна само едно училище от всички професионални училища в региона и това беше професионалната гимназия по техника и електроника. Те въведоха една нова специалност, автомобилна мехатроника и действително това беше сполучлив ход. Успяха по този начин да достигнат целите, които заложиха, свързано с тази нова специалност. Нещата се развиха напред, времето се предвижда и стигнахме до тази учебна година. Промените, които бяха се случили в системата от професионални училища, бяха доста големи, образно казано. Почувства се какво се е случило с тези училища, които са направили някакви стъпки и анализите, които започнахме отново да правим, това беше през целия месец май, така интензивна работа след една подготовка доста усърдна, показаха необходимост от това да се реагира и да се намери най-тежкият проблем, което е най-болното място в системата, за да може по някакъв начин да започнат да се движат нещата напред. За да може и да се подобри качеството на образованието като цяло, а по втори начин и града на работещите в училище. Появиха се няколко варианта за преобразуване на професионално училище. Категорично винаги това, което е било залагано като замисъл, свързано с рационализация на мрежата от професионално училище, е било да бъде извършено преобразуване, защото при преобразуване са защитени всички работещи в училище. Ще оставим малко време в последствие точно на механизма, който благодаря. Вариантите, които се получиха, бяха следните. Първия и най-тежък вариант бяха професионалните училища в град Момчилград. Това е професионалната гимназия по машиностроение и лека промишленост и професионалната гимназия по технология и хранителност. Това са училища, които в това време бяха загубили огромен брой ученици с годините и буквално са в състоянието, особено едното училище, което са 43 ученици, буквално това е, може би, минималния брой ученици, който просто там надолу следва срив в самото училище. Това беше и първия вариант. Само да вметна, тъй като участието в извършването на едно такова преобразуване е свързано с възможност за участие и в национална програма оптимизация на училищната мрежа с цел предоставяне на средства, разбира се, предварително разчетени в определени посоки, да се ползват
за строителни дейности или за оборудване в училище. Така, какво се случи с този първи вариант? Започна се процедура по провеждането, по-скоро търсене на необходимия набор на документи, който да бъде осигурен, и тогава просто се появи една много голяма пречка, която прави невъзможно това и днес е невъзможно извършването на преобразуване в училище. А това беше конкретното становище на противопожарните служби за състоянието на сградите и тяхната пожарна безопасност. Много разговори бяха водени, много обсъждания, свързани с това. Оказа се, че действително с годините са правени предписания, които на практика не е било възможно да се изпълнява. По административен ред са били създадени отношения, но в крайна сметка към днешно време се оказва, че те не могат да получат сертификати за пожарна безопасност. Колеги, това, което казвам за фактите, няма нужда да го обсъждам. След което започнаха допълнителен анализ, въпреки че още не този анализ имаше подреждане на отделните механизми, които могат да бъдат заложени. Анализът на училищната мрежа, вече говорим за Кърджали, тъй като в другите населени места, където има професионални училища, те са само едно, но там не е имало някакви разговори. Какво се оказа? Само с няколко думи, за да ви очертая анализ. През тези 3 години развитието на училищата изглеждаше в следния ред като картина на състоянието в момента. Професионална гимназия по строителство. От 100 ученици през 2012 година има 67 ученици. Професионална гимназия по облекло и текстил. 82 ученици 2012 година, 90 ученици към 2015 година. Това е единственото училище, което така, ако трябва да се търси процентно изражение на някакъв връзка, има връзка. Професионална гимназия Васил Левски. 139 ученици през 2012 година, 101 през 2015. Професионална гимназия по електротехника и електроника 194 ученици, 191 към днешна дата. Тук вие се знаете, професионална гимназия по икономика е в рамките на 437-432. Така както е. Така, професионална гимназия по туризъм от 295 ученици на 262 месече. Сега. Това какво показва? Една картина, която очертава 3 училища по свой начин сериозно поразени от намаляване на учениците и вижте, ако искате да ви дам думата, после да началника, после ще вземем думата, ще дадем и някой иска. Или пък дайте втори микрофон. Така. Това е картината като ученици. Искам сега да разповеста и още един факт, а то е, въпреки малкия брой ученици на различни места, нито една професионална гимназия в регион Кърджали няма просрочени вземания и задължения.
Има една дори, която е по-малка училище в Русия, и тук те имат 60 000 лева приходността. При преминаване от една бюджетна година в друга, която е... Колеги, на мен не ми пречите да говоря, защото имам микрофон, обаче пречите на другите да слушат тези, които репликират. Всички тези училища са в това състояние и трябваше да се прецени какви са възможностите за поетапно рационализиране на мрежата от професионални училища. Становището беше категорично ясно, че трябва да бъде една-двойка училища, за да може да се участва в национална програма оптимизация и училището, което ще се преобразува, да бъде възможно най-добре създадено за живота, който му предстои. Анализите, които направихме и наличието на двусменен режим на работа и обучение тук показаха, че онова, което първо трябва да се преобразува, е именно това. Неадекватното състояние по отношение на европейските норми с двусменен режим на работа, по-големите разходи вследствие на този двусменен режим, които на практика ощетяват работещите. Двусменният режим на работа по принцип е в тежест на всички и вследствие на преценките, които бяха направени и вследствие на възможностите да се премине на двусменен режим, да се облегчат нещата, допълнително с участието в националната програма оптимизация на училищната мрежа да се подпомогне едно новосъздадено училище, за да може това да се развие. Подобни практики са прилагани в България. Тук до сега не е имало подобна дейност. Тук това, което в миналото се е извършвало, буквално е било присъединяване след рухване на определено училище. Какъв е проблемът, свързан с двусменния режим на обучение? Първо загуба на учебно време и вие в тези неща, които сте описали, сте го показали достатъчно ясно с процент загуба на учебно време и с неудобството на ранното започване на учебния ден и на късното завършване на учебния ден. Така че загуба на учебно време, неудобства от организацията, така с ранно започване и късно спиране и оскъпена поддръжка на сградния фонд вследствие на двусменното обучение. Анализите, които бяха направени, точно това искам да ви кажа сега, бяха, че при положение, че сградата през зимния период се отоплява и през половината от учебния ден, в първата част на деня, се отопляват празни стаи, мобилните стаи са празни. Не е ефективно, не бихте могли с 13 паралелки да запълните всички стаи. Нормално е. И това е през двете половини на деня. Поискахме една справка в основни линии, какво е количеството гориво като разход за един отоплителен сезон. Оказа се, че е около 30 тона, което означава, че 15 тона са нерационално използвани. Този разход няма да го има. Сметнато в средства, дали сте ми думата, аз не съм се съгласил да прекъсна. Колеги, не мога да запазя реда и спокойствието до този. Не можете.
В началото ви помоля, пак ви умолявам за етичен тон. Ред и спокойствие. В същото време, моля и господин Колев да спре да ни предизвиква. Това го чухме. Такава беше реакцията и на срещите и нека като една мантра да не се повтаря едно и също. Това е много изнервящо за всички. Ще ви моля да приключите изложението си по-стегнато, само акценти да чуем, за да може хората, които са събрали, да се зададат въпросите. Заповядайте. Така. Изложението по принцип е към края си, но аз бих помолил да ми оставите днеска да го направя, защото с метки и с всяка жалка от страна на отговорника за реда, това е предизвикателство към аудиторията. Те хората и те искат да ахат и да отхват. Така че, моля ви, наистина, създайте отворение на много. Продължаваме, за да можем да свършим бързо. Аз не искам също да свършим, но можем да прескочим важни факти. Едни спестени 50 000 лева означават 20 000 лева за повишаване на заплати. 20 000 лева за допълнително материално стимулиране, за така че ориентировъчна сумата може да бъде и по-малка и по-голяма, но това е... Дайте ми точно колко е. Да, колко струва? Колко е? Колко е цената на литър гориво? Колко е в хиляди лева това? Няма нищо против. Ориентировъчно. Съгласен съм, добре, колко хиляди лева? Няма проблем, че те си нещо не го. 34 това е бензиностанцията. Това от бензиностанцията. Те, вероятно, някой може да ни каже, вижте, и 20 000 лева да са. Това са пари дадени на празник. Така, вие се този разход, ориентировъчно казан, тъй като има, той не е само гориво, наслагват си има и други наслагвания, но аз нямам нищо против да бъдат 40 000 лева. Не са малко. Всяка учебна година. Така. Сега. Това действително е така. Има разход, който може да се спести. Отиваме по-нататък. Искам да ви кажа само едно сравнение. Аз не ви питам дори какви са допълнителните материални стимулирания, какво е диференцираното заплащане, но едно малко училище с 60 ученици има, всяка дава 250 лева за 24 май, 100 лева за начало на учебната година. 300 лева, казах ли това училище с 60 ученици? 300 лева за края на учебната година, на календарната година и средно 300 лева за диференцирано заплащане. 60 ученици. Диференцираното заплащане е процент от по-работна заплата. Още не свършва. В финансово отношение, при състоянието, в което се работи на двусменен режим, основни губещи са работещи. При преобразуване печелят всички работещи и, както ви казах в началото, механизма на преобразуване дава възможност никой да не загуби работа. А с децата какво става с учениците? Значи аз много така, че го задавам въпроса. Добре, извиняваш, аз победам. Не, имам още едно. Сега, какво представя последна фаза на изложението, за да може? Какво представлява преобразуване чрез сливане? Това означава, че всички, които работят при една такава постановка, влизат като работещи в един общ
списък образец номер 1. Това означава, че там се появяват двама директори, двама главни счетоводители, всички помощници. Не би трябвало да се усмихвате в гласа фактически. След което се взема решение за дублиращите се длъжности, едната длъжност чрез подбор да бъде снета. Това дава възможност да се преобразуват щатовете на тези, които не намират възможност да продължат да работят на същия щат при подбор и по такъв начин просто да се подаде ръка на всички. Още повече, че финансовото положение на училището се подобрява с свалянето на излишните работи. Последно изречение. Защо трябва да бъде и защо е предложено да се преобразува само една двойка училище? Първо, анализът, който е направен, това са казахте за двусменния режим и за другите тежести, които определят тази двойка. Но съвместими са профилите на учебни заведения. Спокойно биха могли да работят заедно и икономика и туризъм. Оттам това, че в национална програма оптимизация на училищната мрежа има право да се кандидатства само с едно преобразуване, по своя начин определи нещата така да се сложат във времето, че последствие следващите етапи да бъдат през следващите години, за да може да се ползват опциите на националната програма. Благодаря ви за вниманието. Благодаря и аз. Колеги, казвам всичко това, ви чухме на срещите. Не приехме нито един аргумент. Не прие господин Колев и аргументите на синдикалните председатели бяха преди да даде предложението. След това бяхме директорите и представители на колективите. Изложихме нашите аргументи. Сега имате вие възможност да ги изложите. Аз пак искам да попитам господин Колев. Господин Колев, не ви ли притеснява, че от 1000 души само вие виждате това като правилно решение? Аз силно бих се притеснила, ако само аз виждам нещо, че е правилно и хубаво, а всички други виждат точно обратното. Вие не сте права. Сега моля за въпроси. Искате отговори след въпрос, или искате да... Аз разбрах защо е един микрофон, но аз така съм... Отговор на първия въпрос. Нямам нужда от микрофон, благодаря ви. Отговор на първия въпрос е всичко, което ви изложих до сега. С предоставените при спечелване на позиции в националната програма ще направи и труда по-хубав и живота по-лесен. Уважаеми господин Колев, уважаеми колеги, взимам думата в качеството си на председател на Комисията по образование към Общинския съвет. Аз нямам кой знае какво различно да кажа от това, което вчера като позиция разпространих по медиите, но днес очаквах да чуя по-солидни аргументи от вас, господин Николев. Ако трябва да призная, не звучахте убедително, наистина. Основно никак не приемам аргументите, защото от вчера насам се чувах коментари, че видите ли, това не касае общинска училищна мрежа и Комисията по образование не е в правомощите да се произнася. Дълбоко възразявам срещу такъв вид коментари, защото съм твърдо убеден, че проблемите, свързани с образованието на учениците и техните родители, живеещи на територията на община Кърджали, е мой проблем като общински съветник господин Колев и ваш като колега в Комисията по образование. Така че един толкова кардинален проблем. Кардинален проблем при всички случаи е добре да се взима чрез дискусия. Основният аргумент, господин Колев, от вашата позиция, който изтъквате е, че видите ли тук се учи на 2 смени. Това
категорично опровергава принципите на оптимизация на училищната мрежа, които са да се търси сливане там, където има по-малко ученици. Това, че тук се учи на две смени, означава, че тези два техникуми имат достатъчно количество ученици. Предлагате да се премине на едносменен режим. При положение, че от излезнането от колективите двата информации тук има 21 зали за обучение и 31 паралелки, как, господин Горев, това ще се случи? Ще премахнем компютърните кабинети, когато света говори за компютъризация. Ще решим колегите от учителски стаи и ще ги напъхаме при директора. И по мое нужно това, господин Горев. Мое нужно. Говорим за качество на образованието. Аз имах възможността, господин Колев, да бъда тук половин час преди да започне нашата среща и се разходих из залите на техникума и с чисто сърце заявявам, че аз не съм бил в друго такова училище с материална база. Това, господин Колев, означава, че директорите на двата техникума правилно разпределят бюджет. Защото когато говорите за ДМС, за учителски заплати, между другото не съм срещнал и колега, който да се оплаква от учителското си възнаграждение, хубаво е да се съпоставя и с това как тези бюджети са разходвани за подобряване на условията на децата, в които те се обучават. Следвайки тази логика, моят въпрос към вас, господин Колев, е съвсем риторичен. В качеството си на общински съветник и колега моя в Комисията по образование, следвайки логиката, която вие следвате, правейки това предложение, бихте ли подкрепили едно мое предложение, когато говорим за оптимизация на общинската училищна мрежа, за да направим икономии, да оптимизираме училищата от ЕЦ-30 и ГПЧ? Давам този пример, защото това са две от най-големите училища на територията на община Кърджали, а това са двата категорично най-големи техникуми на територията на община Кърджали. И в вчерашната си позиция изтъкнах, че проблемът може да бъде решен. Обучението на две смени не е полезно никому и колегите, доколкото разбраха от техната позиция, го признават. Но в статистиката, която изложихте, цитирахте техникуми, които имат по 30, 50, 90 ученика. И те, доколкото разбрах, нямат проблеми с противопожарната опасност. Е ли е възможно, при положение, че има волята на един от техникумите, така разбрах, той да бъде преместен в друга зала, в друга сграда, извинявам се. Изложих вчера на позицията си, утре ще пътувам действително до София, господин Колев, където да предоставя ситуацията на депутати, които са в парламентарната комисия по образование. Това ще бъде повод за моето пътуване утре до София и ще изложи това, което тук се случва. Силно се надявам, господин Колев, вашето предложение да не е продиктувано под влиянието на хора, които нямат нищо общо с образованието. Много се надявам това да е така. И се връщам на онази моя разходка в тази сграда, която видя това училище, и спазвайки етичния тон, да ви призова като отговорен човек, не го съсипвайте. Три въпроса се очертаха. 21 класни стаи и 31 паралелки. Аз само искам да ви кажа, преди да ви отговоря, че това е най-големата сграда в региона. Най-големата сграда. Господин Кичуков, ако искате после да погледнете, само в сектора, който е в средата, има 24 класни стаи. Втория въпрос. По отношение на общински съвет. По отношение на общински съвет. Ще ви дам и това после да зададете. Не е изискуемо никакви нормативни документи по отношение на провежданата процедура, вземане на решение от Общинския съвет за извършването
на предложение конкретно в случая. Говореше по-широк формат на дискусията, преди да се стигне до това предложение. Значи, формат на дискусии винаги ние имаме обществен съвет по образованието, там са заложени такива дискусии. Графика, който не говоря за този въпрос, говоря за състояние на професионалното образование. Така че това да се иска всяко нещо, хайде да не отиваме в край на такава фаза, да даваме примери, това, което е било необходимо като процедура е направено. По отношение на отец Писи и ГПЧ, действително с затруднения, бихте ли ми дали предложение как бихме могли да оптимизираме? Не е проблем. Защо? Защото няма логика в това предложение, както няма логика в предложението, което вие това е пред министър. Отговоря, ако има други въпроси. Да, има. Аз искам както същия да казвам. Ние няма да значи ме интересува детето ми е в гимназията по туризъм. Как са съвместими гимназията по икономика и по туризъм? Значи детето ми учи готварство. Искам да ми кажете като какъв ще излезе. Значи той е направил своя избор, когато е трябвало. Не искам да убедя абсолютно никой от учителите, защото това, на което съм станала свидетел на отношението към всяко едно дете, което го кара да се чувства специално и от двата техникума, искам да ми кажете с каква диплома ще завърши моето дете. Тъй като той учи в паралелка като готварство, така го казвам, какво става? Някой друг определя и проваля живота. В какъв профил е вашето дете? Готварство е. В техникума по ще завърши след като премине курса на обучение, ще завърши това, за което е кандидат. Това, за което уча, ще завърши с тази диплома. Какво ще се подобри качествено образование? Това се съберат паралелките и станат повече деца. По-умно ли ще стане нейното дете, по-образовано ли ще стане? Така, значи сега са 20 деца, а като станат 40 в паралелка, как смятате, че тези хора ще могат да... Не са тия твърдения за 40 деца в паралелка. Значи, вижте, нека да кажем неща. При преобразуване на тези училища, всяка паралелка върви със своята определено от учебен план ангажираност към образование. Ако в момента, примерно в училища, които не са минали през преобразуване, има такива случаи на сливане на специалности, но това е вече въпрос на развитие на самата специалност вътре. Самото преобразуване не събира специалности, не обединява паралелки, не намалява натовареността на учителите. Това не дава отражение там. Сега има нещо друго. Това, такъв един акт на преобразуване, аз чух даже, че ще бъдат сменени преподаващите, класните ръководители и така нататък. Всеки, като организация, всяко училище влезе в новата форма. Не, благодаря. Аз доста високо говоря. Тъй като много категорично заявявате, че преподавателите ще останат в училище. Всички ще работят, гарантирате го това. В качеството на какъв, нали? Директора определя кой ще работи в училище. Или вие имате вече някакви уговорки с новия директор, познавате го? На извършване на това преобразуване гарантира работа на хората. Директора гарантира работа. Ако директора и по някакъв начин много случаи са видяли, може би не бива да изравняваме, преобразуването не дава желание за някакви промени. А вече характера и желанието на директора това е трудно. Следователно не По принцип директор, казах, става с подбор и при такъв един подбор, значи правилата са, ако има някой, който е пенсионер, може да се пенсионер и не е пенсионер. В противен случай, просто се преднасочва към друга, но ако няма добра воля... Нека да не правим дует. Значи подбор ще има все пак. Здравно, че подбор ще има. Господин Независим.
Уважаеми господин Колев, уважаеми родители, учители, уважаеми колектив на професионалните гимназии, господин Колев, ще се обърна към вас. Значи, две училища, сектор икономика, туризма, знаете, че е от сектор обслужване. Няма как да бъдат обединени Мерцедес с БМВ. Да вземем двигателя. Следващото нещо, което искам да допълня. Значи, двете професионални гимназии, които произвеждат, обучават кадри за развитието на нашата мила страна, родина. Знаете, в момента 14% от БВП близо са запълнят от сектор туризъм. И очакванията ни до 2020 година са те да се увеличат до 20%. Знаете, че туризма е единственият сектор, който продава добри впечатления, чист въздух. Имаме изключително много културни исторически местности в област Кърджали. Няма на 3500 квадратни километра са разположени над 100 културни исторически местности. Всички ние тук в тази зала сме заложили мечти в развитието на туризма в област Кърджали. Вие сте мъдър човек. Тук става въпрос за човешки мечти, за човешки съдби. Дали някой ще остане без работа или няма да остане, вече това ще бъде решение на директорите, но вие ще оставите един сектор, който е с изключителни очаквания за развитието на икономиката на държавата ни, без кадри. И това ще бъде изключително вредно за развитието на каквато и да е била икономика в област Кърджали и на туристическа индустрия в област Кърджали. Благодаря ви, моят въпрос към вас е директен. В залата има близо 100 човека. Вие готов ли сте да направите стъпка в страни? Няма безгрешни хора. Аз вярвам, че вашите съветници са ме подвели с обединяването на тези две невероятно необходими училища в област Кърджали. Благодаря ви. Благодаря и аз. Сега, икономиката плюс туризъм. Много добре съвместими специалности. Много доказва наличието на толкова много училища в България, професионална гимназия по икономика и туризъм. Няколко примера ще ви дам. Велинград, Вършец, Велинград, Вършец, Перник. Говорим за съвместение на специалностите, не за областен или не областен. Пример в областен град. Не може да сравняваме Кърджали с Велинград или Вършец. Ние сме областен град, господин Колев. Отношението между двете специалности няма значение къде се Пак поставя. няма да... Сега, по отношение на развитие на училището, аз винаги ще се въздържам от даване на някакви примери, кога е добре и кога зле, но по-добре е, когато едно училище, примерно, е загубило процент от учениците си, да се намери механизъм да бъде подпомогнат. Дали вие сте съгласен? Подведен сте според мен вашите специалисти и консултанти. Вие съгласни ли сте да направите крачка в страни и да проявите наистина съпричастност към развитието на област Кърджали? Тук не става въпрос за едно или две работни места, които ще се загубят. Тук става въпрос за готови кадри, които през утрешния ден са потребни за развиването на бизнес в област Кърджали. За това става въпрос. Без нашите данъци, господин Колев, виждате системата. Бизнесът плаща данъците в държавния бюджет. Държавният бюджет ги разпределя по министерства и от министерства съответно делегираните бюджети, в зависимост от броя на учениците. А тук има достатъчно ученици. Не ви натоварват бюджета и вярвам, че в следобедните часове нито един от директорите не взима думата.
Не, че съм техен икономически консултант, но аз също съм обиколил това училище и в следобедните часове, през които не са учи тези кабинети, не са топлят. Знаете, че системите вече са максимално модернизирани. Затова няма как да кажем, че при положение, че следобед не са учи в един кабинет от 15 тона, говорим 30 тона. Това са просто неща, които не почиват на реални факти и доводи. Благодаря ви, само на този въпрос ми отговорете. Дали сте съгласен? А вие знаете, че ние ще направим всичко възможно. От дълбоки уважения към вас. Аз съм убеден, че тук вие бихте могли да решите този въпрос и да останете в нашата история като един родолюбец, като един човек, който наистина е направил нещо за бизнеса, нещо за двете училища и нещо за развиването на насъждане. Само това ми е въпрос. Дали сте съгласен да направите крачка в страни? Да, благодаря ви. Само на този въпрос. Първо обаче искам да кажа. Преминаването на едносменен режим на обучение е един от европейските механизми, които се занимават. И сега ще нека да отговорим поставения въпрос. Това е по-добрият начин на образование. От тук нататък. Благодаря ви за въпроса, който зададахте по отношение на позицията, която се взема. Искам да кажа пред всички. Вземането на такива решения не се правят след ръка. Това, което се прави, е много добре обмислено и много добре преценено. И това е което ще даде едно добро бъдеще на хората, които са бъдат изучени. Това е въпрос. Не се чувам, аз не отричам вашата логика, но приемете и този аргумент, че в механотехникум и електрониката са всички специалности, които могат да бъдат слядани данни. Но там вие ще следите 200 ученика и ще обличите бюджетите на двата техникума. Тук ще затрудните образованието на студици, ученици. И работата на двата техникума, които имат с това, че нямате да научите. Господин Колев, да, ще ви дам след малко. Господин Колев, имам следната молба. Да се уважаваме и да не повтаряме едно и също като глухи. Аз работя в училище от 79-та година. Тук хората също работят десетки години. Колеги, има ли 31 класни стаи? 31 паралелки, не ме прекъсвайте. Голямата част от тях му дава на думата, не искаме и ние. Голямата част от тези паралелки се делят на групи. Така че в един и същи момент на нас ни трябва по 40-50 помещения, в които да се учи. Такива помещения няма. Първият ви мотив е абсолютно парализиран. Втория мотив, колеги, стига с тая нафта, господин Колев, и стига с икономическа ефективност в образователна институция. Образователната институция има идеални цели, господин Колев. Ние не сме предприятие. Ние не гоним икономическа ефективност. Аз се гордея като директор на училището, че нямаме нито един ден прекъсване заради ниски температури. Не знам кой ви прави анализите, топлоинженери ли, какви са тези специалисти в Рио, за които аз не знам. Те са тук, нека ги чуем и тях. Не ме прекъсвайте. Но даже нашия огняр ще ви каже, всеки ден в училището гори парно по 6 часа. 3 часа в едната смяна и 3 в другата. Дори при невъзможното, а може би ще стане възможно минаването, защото вие не проваляте приема и намалят паралелките, парното пак ще гори толкова. Защото излизат безброй нулеви часове в обратна смяна. Ние работим в извънкласни дейности, ние работим по проекти, ние имаме изпити. Ние имаме практики в обратни смени и не можем да загасим парното в 1 часа и да се раздаваме 9-та и 9-та. Ние сме учители на нашите. Ние ви чухме, искам да чуете въпросите. Това не беше въпрос, това беше позиция, така че няма
няма да ви дам думата.